Продавайки любов в малки пакетчета в продължение на няколко години, той продаде магазинчето си за повече от 500 000 долара. Порази. Двадин Галинг, жаргон, странен, ексцентричен или луд човек. Телна цена за магазин от няколко квадратни метра. Той използва парите от продажбата за нова инвестиция, където правеше същото, да продава любов. Сега, 8 години по-късно той е спечелил вече 3-4 милиона и скоро компанията му ще започне да продава акции на борсата. И когато това стане, той ще получи огромна сума, с бележка от Божията сила, която казва ето ти 20 милиона, приятелю. Благодаря ти, че предлагаш цялата тази любов и приветливост в един грозен сив свят. Действие. Вземете лист, хартия и напишете услугите, познанията или продуктите, с които сте запознати, нещата, които вече вършите. След това направете друг списък с неща, които можете да предложите на хората и вероятно биха били интересни за тях. Имайки вече изготвените списъци, погледнете вашите продукти, услуги и пакетирана информация, след това анализирайте какво са направили другите в тази област. Попитайте себе си, съществува ли такъв продукт? Провокира ли? Дава ли информация? Учи ли хората на нещо? Вдъхновява ли ги? Прави ли живота им по-удобен? Прави ли ги по-секси или по-красиви? Какво в този продукт е ценно и как цената му може да бъде повишена? Вероятно бихте могли да вземете един съвсем обикновен продукт, познат на всички, и да добавите нещо съвсем малко, което го прави абсолютно неустоим. Помислете върху досегашната си търговска дейност. Какво сте продавали? Да кажем, че винаги сте продавали собствената си работна сила и понастоящем работите за някой друг. Какво можете да направите, за да вложите повече енергия в собствената си работна сила, която предлагате? Може да си кажете плащат ми едни и същи пари, независимо дали влагам повече енергия или не, но не в това е въпросът. Ако вложите повече енергия в работата си, ще откриете, че едно работата ще ви доставя повече удоволствие, две ще сте по-близо до повишение или увеличение на заплатата и три ще повишите енергията си до такива височини, че ще надскочите работата си и ще преминете вероятно на друга работа или в друга компания, където ще ви плащат двойно повече. И ще го направите, като ходите малко по-рано на работа, оставате малко по-докъсно, подобрявате ефективността си и полагате усилия да се свържете емоционално с хората около вас. Добре е да опитате да вложите енергия веднага, независимо колко мрачна е сегашната ситуация. По-късно в живота ви тази енергия ще се превърне в пари в банката или в изобилие, или в нещо чудесно от един или друг вид. В съответствие с метафизичния закон за търсенето и предлагането, вие не трябва да ограничавате това, което давате. Не че трябва да оставяте светът да ви използва, но трябва да давате, защото искате да получавате. Така че, започнете с даване. Давайте от вашето внимание, давайте от вашата концентрация, давайте от вашата любов и от вашата енергия. Не съсипвайте себе си с негативни чувства към другите хора. Ако не можете да ги обичате, бъдете неутрални. Бъдете ентусиасти, бъдете отворени, бъдете на точното място. Ограничавайки себе си, вие се закотвяте на едно място, с една и съща заплата за остатъка от живота си. Когато като част от плана ви за действие сте съгласни да давате, когато започнете да отглеждате как да подобрите вашата услуга, познание или продукт, това води до следващата стъпка. Това ви води до по-висока енергия, до по-висока скорост, до по-високо заплащане и по-големи възможности. Отваря ви към по-лесни пари. Ще откриете някакви пари, или ще спечелите нещо, или изведнъж голяма купчина пари ще паднат в скута ви. Чакайте отплатата. Ало, законът за парите, концентрацията и корпускулярно-вълновия дуализъм. Идея. Докоснахме се до корпускулярно-вълновия дуализъм в закон DS1, като ключов фактор защо някои са богати, а други не са. Корпускулярно-вълновият дуализъм от субатомния свят ни показва фини умения за печеленето на пари, които ние едва напоследък започваме да разбираме. Научаваме от квантовата физика, че субатомните частици съществуват в две състояния. Първоначално те са в безформено, неясно, все още зле дефинирано вълново състояние, означаващо, че те не са в твърдо състояние. Щом решим да изследваме частицата, актът на наблюдение разрушава неясно вълновото състояние и изведнъж частицата се материализира, става твърда, с реална идентичност и определено място.
Така и нашата триизмерна реалност става истинска, материална. Вие правите този странен магически триг във всеки един момент от живота си. Наблюдавайки живота, вие го правите живота реален, материален. Нашият ум и нашето съзнание са квантово поле, като всяко друго. Вие сте трилиони и трилиони малки частици. Вашият разум и вашето съзнание са сигнали, излъчвани от субатомно енергийно поле. Действията ни за натрупване на пари сякаш следват същия квантов закон. Парите и финансовото изобилие съществуват и в двете състояния, вълново мъгляво и реално твърдо състояние. Истинското, реално състояние на парите е лесно разбираемо. Това са парите в брой и в кредит, които ползвате ежедневно. Когато парите не са в реално, корпускулярно състояние частици, те съществуват в своето мъгляво, вълново състояние, като чек, който може да пристигне, възможна печалба от лотарията, като сделка, която може да бъде осъществена и т.н. Актът на изваждане на парите от тяхното може би неясно състояние е акт на проявление манифестация. Този акт се осъществява чрез наблюдение. Във всеки даден момент има трилиони долари в мъгляво, неопределено състояние, които потенциално могат да станат ваши. И това става чрез силата на вашия разум и силата на съсредоточаването на наблюдението, чрез което привличате парите от тяхното далечно, мъгляво може би, състояние в истинско, реално богатство, в истински пари в ръцете ви. Съсредоточаването е начин да приближим към нас благоприятните възможности, от които се нуждаем. И все пак са ни учили, че съсредоточаването върху парите е зло, или в най-добрия случай, неприятна черта, малко алчно и егоистично. В Европа децата са научени, че да искаш да правиш пари е почти сатанинско. Ако отидете при група студенти от европейски университет и кажете, всичко, което искам от живота, е пари. Ще се съсредоточа върху това да се науча как да ги получа, парите са моята цел. Искам да бъда богат. Ще ви погледнат сякаш сте дошли от друга планета, сякаш сте прокажен. Въпреки това точно тези хора са щастливи да живеят постоянно от милостините на правителството и това се счита за нормално. Всеки работещ или създаващ нещо е странен. Просто очудващо е как егото прескача от черно към бяло и обратно. Няма нищо нередно в това да правите пари, при условие, че го правите без да наранявате другите. И е жизнено важно да се фокусирате върху парите, това е единственият начин да станете изобилни. Когато се влюбите, вие посвещавате време и енергия на този човек и между вас се развива връзка. Когато спрете да се концентрирате върху този човек, романтиката повяхва и го разлюбвате. Същото е и с парите. Направете така, извадете банкнота от джоба си, вгледайте се отблизо в нея и отбележете всеки детайл. Дръжте погледа си върху банкнотата в продължение на 15 минути, без да гледате настрани. От време на време си казвайте, аз се съсредоточавам върху парите, това е моята нова дисциплина. Все пак има голяма разлика между концентрирането върху изобилието, с предприемане на конкретни действия на пазара и с развиване на уменията си, и алчността. Алчност е да грабиш повече пари, отколкото действително ти трябват, и да ги събираш като вредиш на останалите. Да сте богати е ваше божествено право и ако сте нещо по-малко милионер, вие не сте получили своя дял. Дори ако сте милионер, няма нищо, което да ви спира да спечелите повече пари. Тогава може да ги използвате за да помагате на другите и да разпръсквате доброта и светлина. Мой приятел изчисли колко висока е пачка банкноти от по 50 лири на обща стойност 10 000 лири. След това той наряза листчета хартия, нареди ги на пачки и постави върху всяка пачка по една истинска банкнота от 50 лири. По този начин той постави на кухненската си маса хипотетични милион лири и се съсредоточи върху тях. Той работеше като чистач в офис, но 18 месеца по-късно имаше милион, че и няколко милиона повече. Хванете ножиците. За повечето хора е трудно да се влюбят в богатството, защото те не гледат на концентрацията като на вид любов. И може би те самите не вярват в собствената си мотивация. Но може да имате много пари и да не паднете в егоистичния капан на властта и богатството. Можете да искате парите, за да ги вложите в творчески способности и да помагате на другите, можете да ги искате за мобилност или за придобиване на познание, или може да ги искате просто за да можете вие и близките ви да играете и се забавлявате, да бъдете весели и безгрижни. Има много правилни и скромни причини да се съсредоточите върху парите.
Всеки момент потенциалът ви се променя през квантовото поле на разума ви. Някои от тези биомеханични квантови промени ви тикат към бедност и мъки. Други ви тикат към повече пари, изобилие и богатство. Първата ви задача е да се съсредоточите върху богатството, което вече имате. Материализирайте го и го направете реално, като го признаете. Лесно е да пропуснете много неща, които са ни дадени, кислорода, кръвта, движеща се стремително по вените ни, храната, която ядем, хората, които познаваме, любовта ни към приятелите и семейство, то, дружбата ни с животните и природата, топлината на слънцето, поддръжката на водата, въздуха и земята. Всички тези неща са около нас, те са нашия храм, така да се каже. Трябва да сме благодарни за това, което имаме. Идеята за корпускулярно-вълновия дуализъм е разбирането, че вие ще действате по един от двата начина. В твърдението, че каквото имате изобилие, вие срутвате всички негативни възможности за оскъдица. От друга страна, ако сте емоционални и уплашени, и съсредоточени се върху това, което нямате, фокусирани се върху проблема, вместо върху решението, вие увеличавате объркването. Вие давате сила на недоимъка и шансовете ви да разбиете мъглявото състояние до материално, реално стават все по-малки и по-малки. Което ни връща обратно точно до който има, на него ще бъде дадено. Писателите на Библията са говорили за субатомна физика, когато са написали това. Метафизика. Метафизиката на корпускулярно-вълновата двойственост е малко по-комплексна. Тя лежи в фината биоелектричната енергия, излъчвана от вашето тяло. Тази енергия, която често се споменава като вашата фина, етерна или ефирна система, е мястото, където се намират вашите чувства. Както казах и преди, вие сте чувство, емоция. И това чувство, този отпечатък на това, което сте, е в етерното ниво. Така че част от промяната на начина, по който се отнасяте с живота си не само от гледна точка на изобилието, но също така и персоналната ви сила включва и изграждането на солидна материя в това биоелектрично етерно поле. Това укрепване на силата може да дойде по много различни начини. Един от най-бързите начини за повишаване на вашата енергия е да бъдете по-дисциплинирани, да отделяте време за упражнения, да се храните добре, да медитирате и да се молите, отделете време да изградите ред. Също така отделете време за създаване на позитивни очаквания, да видите как животът ви върви по вода. Всички тези неща ще увеличават енергията ви, но повече от всичко останало трябва да започнете вибрирате на по-високо ниво. Вибрирането на по-високо ниво ви отваря към светлината и изобилието на Божията сила, която е във всичко. Така че влезте в медитативно състояние и започнете да чувствате как светлината се движи през вашите елементарни частици. Нека медитацията ви е проста. Вижте светлината да навлиза във вашата сърдечна чакра, в гърлото ви и оттам нагоре до центъра на челото ви. Почувствайте как светлината тече устремно надолу към тялото ви от коронния център на върха на темето ви. Знайте, че светлината е всичко, че вие сте всичко, че вие сте светлина. Следователно, вие можете да сте навсякъде. Но щом идеята аз съм светлина се настани трайно в разума ви, вие напускате ограничения свят на вашето его личност и навлизате в безкрайния свят на духа ви. Сега вече вие сте огромни, навсякъде, вечни. Сега почувствайте цялата планета в сърцето си. Визуализирайте планетата Земя като малко същество, движещо се по орбита около сърцето ви, обикалящо и обикалящо. По този начин казвате аз съм по-голям от живота, по-голям от моето обществено и материално положение. Аз съм божествена светлина, аз съм безкрайност, аз съм метафизически по-голям от ограниченото пространство на тази планета и от моите ежедневни нужди. Въпросът е да яхнете цялата планета, като огромен колос с Земята в краката си, знаейки, че вие управлявате живота си и че има вълшебство и сила навсякъде около вас, което ще ви носи безкрайни награди. Не е необходимо да разбираме механизма на всичко това. Всичко, което ни трябва е да знаем, че то наистина работи. Дипак Чопра в своята книга Седемте духовни закони на успеха 1995 казва: на всяко намерение или желание е присъщо да се изпълнява. Намерението и желанието в полето на чистата възможност има безгранична организационна мощ. И когато ние посеем намерение в плодородната почва на чистата възможност, ние караме тази безкрайна организационна мощ да работи за нас.
Следователно, номерът е да пазите вашата енергия чиста, така че възможностите ви да останат изобилни. Ако животът ви залива емоционално, ако се чувствате плахи и несигурни, енергията на елементарните частици, която излъчвате, не продължава напред. Фактически тя се разпада от само себе си и затова, когато са нещастни, хората често казват: «Боже мой, чувствам се сякаш всичко се разпада около мен». Това е чувството, когато вашето фино етерно тяло се затваря и се опитва да се самозащити, защото се чувства слабо, почти като животинче, свиващо се въгъла, когато хищникът атакува. Изведете наяве енергията си. Не е необходимо да сте съвършени, за да сте самоуверени. Знайте, че вие сте светлината, знайте, че можете да придвижите енергията си на всякакво разстояние по цялата Земя. Може от десетки хиляди мили да докосвате хората и да привличате благоприятните възможности. Разстоянието няма значение, когато живеете на нивото на небесната светлина на Божието изобилие. Разстояние не съществува, следователно няма граница колко далече може да стигнете или колко добре можете да направите нещо. Безкрайната природа на енергията притежава в себе си механизми да осъществи мечтите ви. Това е сигурно. Виждаме го как се случва всеки ден. Действие. Като част от концентрацията ви върху парите, необходимо ще е да предприемете някакви парични действия. Парите не се движат по собствено желание. Ако хвърлите на улицата 100-доларова банкнота, то тя ще стои там докато някой не я вземе или вятърът не я издуха. Аналогично, изобилието включва и това, да вървите по посока на възможностите. Факта на самото движение вие генерирате енергия, а както вече казах, парите и енергията са едно и също. Така че всеки ден предприемайте едно определено, съгласувано действие, което да ви помага във вашите дейности, които генерират пари. Планирайте сделка. Отпечатайте брошура. Присъствайте на конференция, каквото и да ви струва. Действия, действия, действия. Много действия. Междувременно продължавайте да правите нещата, които укрепват чувствата ви. Както казвам в една от книгите си, може да отидете в най-скъпия хотел в града и само да седнете в лоби бара да изпиете едно кафе, но трябва да се придвижвате към това, което желаете. Трябва на емоционално ниво да се включите в света на богатството, от който имате право да сте, за да не бъде той чужд за вас. Така той няма да е мъгляв, недостижим или обвит в негативна енергия. Докато се движите към богатството, влизате и излизате от скъпи магазини, пиете кафе в Гранд Хотела, ако все още не сте го сторили, то купете си и финансовите вестници. Повечето от фондовите борси имат програми за посетители, така че посетете борсата дори ако темата акции ви е скучна до немай къде. Присъединяване, присъединяване, присъединяване. Свикнете с идеята, че вие и богатството не сте разделени и не сте различни. Вие сте пари, а парите сте вие. Вече я няма мъглявата вълна, сега идва материалната частица, която разкривате чрез съсредоточаването. Трябва да мислите на езика на потенциала за богатство като естествена част от енергията ви на ниво вашето фино тяло. А като предприемате действия, все едно на водата от параф преминава в лед. Действието е израз на сила. Трябва ви сила, за да получите пари от хората, така че жизнено важно е да затвърдите още веднъж вярата си в изобилие. То чрез предприемане на действие. Предприемането на действие не е нужно да ви струва каквото и да било. Може да се разхождате из житни полета и да забележите колко много жито има, или може да се разхождате по улицата на скъпите магазини казвайки си: «О, тези дрехи наистина са прекрасни. Като му дойде времето, аз ще имам толкова от тях, колкото искам. Не са ли прекрасни?» Предприемайте действия, даже дребни, защото това, което ще ви донесе пари, не е точно едно определено действие. Всички ваши действия са потвърждение на това, че си помагате сами. Истинските пари могат да дойдат от някъде другаде. Чрез действието, благоприятните случаи вървят от възможности към вероятности и стават реалност. След това вече може да ги занесете до банката, да ги тръснете на гишето и да кажете: «Хей, това е било нещо мъгляво. Сега е твърда частица, подобна на чек. Моля бъдете така добри да го впишете в сметката ми. Благодаря». Ало-ало-ало 6. Ало. Законът за призоваването и проявлението. Идея. В началото бе словото. Звукът е основна сила, факта на сътворението и проявлението. Това е друга страна на тайнствения механизъм,
който движи мислите и идеите ни от състояние на неопределеност до материална реалност. Трябва да призовем желанията си, да предизвикаме Вселената. Трябва да й кажем какво искаме, а не само да мислим за това, което искаме. Когато говорим на глас, изразявайки с думи нашата действителност, ние ангажираме процеса на проявлението. Звукът е част от това, което създава индивидуалната ни действителност. Във всеки момент от живота си ние или призоваваме, или разрушаваме мечтата си. Призоваваме я да стане факт или отменяме предишните си инструкции. Когато шаманите в миналото са викали дъжд и изведнъж е руквал като изведро, хората мислели, че това е голяма магия. Но хората не разбират как сработва процесът. Фактически, това е било само силата на призоваването с малко помощ от връзката на шамана с природните духове. Призоваването е нещо като да поръчаш от компания за търговия по пощата. Повиквате служител на тел. 0800. И давате поръчката си, изпратете ми това и това. И така, започнете да изразявате нуждите си действително на глас. Примерно, пиете кафе с приятели и им казвате, много скоро ще ми се падне голяма парична печалба. Те може да попитат, как така? А вие отговаряте, призовавам това, което знам, че е истинско. Знам, че е истинско, защото просто чрез призива и вярата, че то е истинско, пренасям идеята си от сферата на хипотетичния потенциал в настоящата триизмерна действителност. Като призовавам, аз сътворявам това, от което се нуждая. Преди 2 месеца започнах да призовавам по този начин и малко по-късно един приятел, брокер на фондовата борса, ми предложи да инвестирам в малка минна компания, която познаваше. Купих техни акции за $75 000 и в рамките на 30 дни получих печалба от няколко стотин хиляди долара. Има нещо много тънко в призоваването. След този успех започнах нов призив, който гласеше – през следващите няколко месеца ще ми се появи голяма и важна благоприятна възможност. Една сутрин пишех кратка разработка за филм. Това бе обикновена идея, изразена върху 2-3 страници на чернова и написана малко дилетантски. Не съм сценарист, не знам нищо за кинопроизводството или сценариите. След няколко седмици мой приятел ме представи на един много приятен човек от филмовия бизнес, на когото дадох разработката си. Той хареса идеята. Това, което не знаех за филмовия бизнес е, че се нуждаете от цял флот 10 тонни камиони, които да превозват егото на хората наоколо, така че нищо не е толкова лесно. Както и да е, скоро открих, че въобще не е лесно да се правят филми. В крайна сметка реших, че може би е най-добре да прекратя филмовия бизнес, преди да ми струва скъпо. Трябва да сте внимателни в призивите си, защото накрая ще получите това, което сте поискали, а може би това въобще не е приятно. Може би някой ден ще правя филми, а може би няма, не за това става дума. Все пак, мисля, че е страхотно да гледаш процеса на призива в действие. И така, сега си мисля, сега е моментът да си намеря постоянен партньор, да се установя някъде и да заживея по-спокойно. Пътувах постоянно в продължение на 20 години. Сега имам нужда от място, което да нарека мое, от улегнало и спокойно съществуване. Моят призив е, или настоящата ми приятелка и партньор ще се ожени за мен. През следващите 6 месеца, или ще срещна дамата на мечтите си и тя ще ме приеме за приятеля на нейните мечти. И всичко това, улегналият живот и семейният въпрос ще се уреди преди следващата Коледа. Решено? Ще ви държа в течение как вървят нещата. Решете какво искате и го призовете. Не дайте да дрънкате глупости или да фантазирате, не изразявайте гласно всякакви такива може би, не бъдете колебливи или несигурни. Голямата вселена няма да се занимава с някакви блудкаво-сантиментални съмнения. Нещо или е, или не е. Бъдете твърди. Бъдете уверени. Бъдете абсолютно точни. Не казвайте, когато имам това и ако имам онова, тогава и само тогава ще осъществя мечтите си. Вместо това призовете мечтите си все едно са факт. Запомнете, в страната на безкрайната енергия времето не съществува, всичко е вечно настояще. Така че, всичките ви мечти в момента са реалност в някакво паралелно пространство. Чрез призоваването на мечтите си като даден факт, вие ги притегляте точно тук, от паралелно място, в топлата си изпотена ръка, за да ги обичате, да ги гледате и да им се радвате. Страхотно! Метафизика. Трудно е да се разбере и обясни метафизиката на призоваването.
Не мога абсолютно да кажа защо този закон действа или каква е реалната технология, която стои зад него. Струва ми се, че като даваме глас на нашата действителност, ние не само раздвижваме въздуха, но раздвижваме и етерния свят наоколо. Точно както нашите тела имат фино биоелектрично измерение етерно, цялата планета и атмосферата около нас имат свое собствено етерно тяло. Това тяло може да е свързано към друго паралелно пространство, където съществуват нашите хипотетични идеи и мечти. Когато призоваваме, изглежда привличаме тъкмо тези идеи от това хипотетично, възможно пространство до това точно тук на майката Земя. Важното е да вярваме в това, което призоваваме и да не произнасяме негативни, осъдителни идеи. Пазете мечтата си. Не я прехвърляйте чрез негативни вълни и по този начин пазете нейния свят и неприкосновен характер. Не я въвличайте в безполезно бърборене и безсмислени забележки. Ако кажете, тази ситуация е кошмарна, то призовавате през нощта да ви посетят ужасни духове. Ако си кажете, това е ужасно, то настънявате страх и ужас в живота си. Ако кажете, че нещо е болка в задника, то пригответе се за хемороидна атака. Не охкайте, не позволявайте на съмненията и безпокойството да отслабят живота ви и силата му. Ако нещо ви безпокои, дръжте го за себе си, не го изразявайте на глас като факт, за да не стане реалност. Вместо това, работете върху решението. Изразете гласно това решение като факт. Всичко може да бъде променено. Кетрин Пондър пише в книгата си «Динамичните закони на просперитета» Девърс Цо, 1988, «Никога не подценявайте силата на словото. Вие изграждате света си с думи, както Йехова е правил в началото. Но ако не харесвате света, който вече сте сътворили от думи на разногласие, оскъдица, ограничения и трудни времена, можете да започнете да строите нов свят на безгранично добро и просперитет чрез промяна на думите си в команди и постановления». Така че призовете словото и вземете изобилието и щастието, което ви се полагат. Действие. Молитвата е форма на призив, особено е и ко се молим на глас. Но за да работят за вас молитвите наистина, трябва да направите фина промяна от искане и просене към знаене. Ако кажете, Боже, дай ми повече пари, това не е призив, чувства се нерешителност. Призоваването изисква от вас да изразите нуждите си, все едно съдаденост, да сте уверени, че парите ви са на път, доставени реални в паралелното пространство и на път към това 3D пространство, което наричаме дом. Така че вместо да се молите тихо, молете се на висок глас, изразявайки всяко желание, сякаш е факт. Помнете, в живота ми ще дойде голяма награда. Много печеливша възможност е на път към мене. Голяма сума лесно ще падне в скута ми и да. На. Призовавайте, призовавайте и никога няма да бъдете разорени. Ало-ало-ало 7 ало, законът, за парите и егото, идея, функцията на егото, между другите неща, е да ви концентрира да се запазите живи и да ви даде идентичност. Егото иска да ви отдели от другите, така че то се съревновава инстинктивно. То вярва в изключването и насърчава по-скоро него, отколкото включването. За да се чувства добре, за да надмогне страховете и несигурността, то иска да бъде специално, нуждае се от дистанция и разделение от другите. Задвижвана от егото сила номер едно, която зарежда планетата, освен секса, това са парите. Парите са символ на важност, а чувството за важност позволява на егото да се разграничи от другите хора. Когато съществува разстояние, физическото тяло на личността, в което живее егото, може да бъде забелязано. Както казах в закон DS5, на субатомно ниво нашата действителност съществува в неопределено състояние. То е никъде и навсякъде. Само когато наблюдавате нещо, то става материално, така че егото обича да създава наблюдатели. В шептящи ветрове на промяната обясних, че за да наблюдавате нещо, трябва да се отдалечите от него. Дистанцията, елитарността и чувството, че си специален харесват на егото. Затова и обикновените хора обожават известните и желаят да се събират с тях. Тъй като звездите имат много наблюдатели, изглежда, че те съществуват в добре дефинирано корпускулярно състояние, и това дава илюзията, че те са по-истински и по-сигурни от обикновените хора. Те изглеждат много истински и необикновено големи, не в обичайното мъгляво вълново състояние на другите чужденци. Така са видими за милионите като специални лъскави парченца.
Това помага на обикновените хора да чувстват и своята енергия по-висока и по-сигурна, защото са се сблъскали с чудото на известната знаменитост. Всичко е малко наивно, всичко е илюзия. Известните хора не са по-безгрижни, отколкото сте вие, обикновено те имат много повече грижи и са по-нервни, поне тези, с които съм се срещал. И разбира се, никой не може постоянно да ви вдига енергията. Вие сами трябва да я повишавате. Как той да е, няма високо и ниско, нали? Идеята за важността и специалността вълнува хората, продава вестниците и рекламите, но не е истина, нали? Номерът е тази специалност да не ви става навик. Това е пътуване на егото и той изгаря много енергия. Да се опитвате да убедите хората, че сте добре или да ги накарате да ви се възхищават и да гледат на вас като нещо специално, е губене на време. Накрая, това ще ви струва пари. Веднъж създали си такъв образ пред другите, вие сте голямата клечка и трябва да платите за обяда. Може да купувате фантастични коли, да харчите много от спечелените с труд мандизи, за да играете театър. Това може и да вдига егото ви, но не ви дава постоянно щастие, спокойствие и хармония и не ви води до изключителността във всичко. Всъщност, то ви води далече от духовността ви, далече от Бог, води ви към илюзията. Ако нещата се объркат, егото ви ще го приеме твърде лично и вие ще станете тъжни и мрачни. Затова хората възприемат парите толкова сериозно, не защото с тях живеят добре, нахранени са им е комфортно, но и поради нужда от внимание и да бъдат специални. Щом се дистанцирате от нуждата на егото си от внимание и започнете да работите върху себе си и да си казвате, че сте ценни, независимо че не сте съвършени, тогава вече няма да се нуждаете от почитатели и наблюдатели. Ставате самонаблюдаващ се индивид, свободен. Човек, далече от манипулирането на егото и далече от пристрастеността към блясъка, толкова доминираща в наши дни. Когато се освободите от това бреме, започвате да се отдалечавате от борбата на живот и смърт, през която преминава егото. Изведнъж връзките ви с парите се променят. Вече не сте оплашени и не се вкопчвате за всеки цент. Спокойни сте, защото виждате, че парите са често само игра, в която егото ви завлича заради собствените си цели. Те са един от начините на егото да ви контролира, да ви държи затворени, нервни, закрепостени, с промити мозъци, възприемащи идеите му. За повечето е трудно да разберат, че това закрепостяване и страх ги заставят да пропускат възможностите. Подредете багажа, изхвърлете от ума си необходимостта да бъдете важни и специални и изведнъж ще станете свободни. Все пак, това, от което наистина се нуждаете, е щастлив, свободен и съзидателен живот. Търсенето на почитатели и наблюдатели е за слабите и несигурните. Вие не сте куче-артист, което играе с надеждата за внимание и вкусна хапка. Това е деградиране и слабост, и от духовна гледна точка е отвратително. Няма по-голямо изобилие от изобилието, което предлага свободата. Да се издигнете означава да свалите оковите на манипулациите на егото върху себе си. Това е накосъм от пълното просветление. Какъв е смисълът да сте извънредно богати, ако сте невротизирани и оплашени? Какъв е смисълът да сте известни, ако това означава да построите за себе си луксозен затвор, изпълнен с тъга и самота? Заобиколени винаги с подлизурковци раболепни слуги, но без компанията на обичащи ви истински приятели, които ви приемат безусловно, хора, които вие също може да обичате. Както казах, в номерът с парите е да ги имаш. Правенето на пари не е сериозен бизнес. Това е игра, която играете. Първоначално може да изглежда, че това е игра, която играете с сили извън вас, икономиката на пазара, така да се каже, но след като продължите, откривате, че това е игра, която играете с самия себе си. Дистанцирането от сериозността на парите означава придвижване от свързаните с егото идеи към духовно възприемане на парите. Когато повече не сте отделени от останалия свят и сте се съединили с безкрайното аз в себе си, вие се връщате в божествената светлина, която свързва всички нас. Виждате еволюцията на Земята като комбинация от еволюциите на всичките земни души. Така вместо да пазите вашите авуари и ценности и да ги държите отделно от тези на другите, вие разбирате, че сте част от всичко и че всичко е част от вас. Което разбира се означава, че парите и богатствата на всички стават ваши пари и ваше богатство.
Това ви помага изключително много, защото ви отваря към възможността да получите големи суми пари от другите, без фактически да е необходимо да вършите някаква работа, като да спечелите от лотария, да намерите пари на улицата, като появата на фантастична възможност да направите пари, или каквото и да е друго. Бедността е плод на отделянето, предизвикано от егото, а това отделяне е плод на бедно съзнание, ако ви харесва повече. Ставайки част от всички неща, вие създавате изобилно съзнание. Сериозността е болест на егото. Живота в действителност не е толкова сериозен, той е само едно кратко пътуване. Да, в живота ви може да има болка, страдания и други негативни емоции, но тези негативни емоции са породени от противоречия на егото. Егото иска живота да върви по един начин, но после се появяват обстоятелства и му се противопоставят. Погледнато в духовен контекст, нашият път на тази земя е изцяло положително преживяване. Сериозността деформира живота ви и ви отказва от детското във вас. Творческата сила във вас е проста, непринудена, подобна на дете, а творчеството е равносилно на пари. Ако поради прекалената си сериозност лишите себе си от достъп до детето във вас, то вие блокирате връзката си с божествената светлина и женската си енергия. Всички добри творци използват женската си страна в процеса на съзидание, и ученият, работещ върху нещо голямо, и художникът, работещ върху въздействието на цветовете, и музикантът, работещ върху съпоставянето на нотите и акордите. Женските принципи са деликатни и са обърнати към човешките чувства. Фактически творческата способност е единственото останало свидетелство от обществата, които са идвали и са си отивали. Нямаме спомен за бизнесмените от Древен Рим или различните пълководци, водили Троянската война. Дори кралете и кралиците от миналото са ни сравнително безинтересни. Това, което ценим, са изкуството, архитектурата и чувствата на отминалите общества. Това, в което са вярвали, това, което са правили, изкуството, което са оставили след себе си, Колизеума, Версай, картините, книгите, това са нещата, имащи значение в крайна сметка. Помним им в китайската философия, женската основа на Вселената, защото чрез ин и мекотата се изразява Божията сила. Ако сте малко прекалено сериозни, развеселете се, позирайте. Опитайте да направите живота си по-светъл, прегърнете неговата детска красота. Да бъдеш прекалено зрял е сериозно и болезнено преживяване. Не прекалявайте с това. Метафизика. Метафизиката на парите и егото е лесно разбираема. Вие сте енергийно трептене, чувство. Ако свързвате имането и нямането на пари с възприемането на егото за себе си и с общата си самооценка, емоциите ви ще се мятат като във влакче на ужасите, а това ще окаже влияние върху вашето фино тяло. Когато нещата се объркат, чековете падат, парите не идват, енергията ви ще спадне. Ще се чувствате провалени, слаби и по-малоценни отпреди. Ако сте заключени в гледната точка за живота на вашето его и нещата се объркат, това може да ви разболее. Някак си трябва да стигнете до метафизичната истина за вашата божествена специалност. Това не е специалност, която навирате в лицата на хората, а мълчалива, тиха специалност. Тя е акт на приемане на безкрайната ви вътрешна красота. Тогава увеличаването или намаляването на парите няма значение. За мнозина достигането до тази гледна точка не става от днес за утре, защото всичко, което чуваме, ни казва колко важно е общественото ни положение и колко сме бедни. Цялата реклама ви припомня за това, което нямате. Функцията е неуловимо да покаже недостатъчност, за да стимулира желанието. Понякога рекламата използва механизмите на подсъзнателния страх. Не искате да сте пълни, нали? И по тази причина отхвърлени от другите. Така, че купете тези специални храни. Не искате да имате бръчки, нали? И съответно да бъдете самотни и необичани. Поставете този безполезен крем на лицето си. Желаете да имате почитатели, нали? Купете тази лъскава кола, която ще се разпадне след 2 години. Рекламата стимулира също задлъжняването. Задлъжняването е форма на огъване. Малко дългове, контролирано задлъжняване е нещо редно и правилно. Но многото дългове свалят ризата от гърба ви. Те ви водят към страх и негативни емоции, които влияят на етерната ви енергия. Щом етерните тела започнат да се клатят, вие ставате по-малко защитени от външните сили и психически смущения, и можете да изпитате още повече страх, да се депресирате и т.н. Начинът,
по който правителството и медиите си играят с егото, представлява коварен опит за упражняване на контрол. Този начин е създаден така, че да ви направи затворници. Единствената защита, която имате срещу тяхната тиктокаща бомба, е да не участвате. Чрез откъсването от нуждата от наблюдатели и разделяне с идеята, че парите са символ на обществено положение, вие обезсилвате егото, което пък ви дава свобода. Можете да бъдете себе си, свободни. Да, може да имате стремежи, мечти и желания, но те не би трябвало да ви обсебват. Междувременно трябва да живеете живота си и да се забавлявате. Ако не се забавлявате, нещо е много сбъркано. Гледайте на парите като на движеща сила на креативността ви. Гледайте на парите като на кристализирала любов и не ги ползвайте като средство за сигурност. Тогава емоциите ви ще бъдат стабилни, ще се освободите и няма да сте стресирани. Използвайте парите си, за да си купите забавления и безгрижие. Действие. Както казах в раздела идея, да се развеселите и станете по-малко сериозни е ключът към промяната на парите от символ на егото към това, което са те всъщност, символ на това, че вашата енергия се цени. Това е част от един процес, при който все по-малко усложняваме нещата. Повечето хора са вързани на възли, животът им представлява безкрайно управление и подреждане. Отнема действие. Изхвърлете буклука, леко и любезно се освободете от хората, от които нямате нужда, продайте придобивките си, които ви изцеждат. Управлявайте по-добре времето си и се освободете от всички излишни задължения. Живейте според възможностите си и доколкото позволяват обстоятелствата, нека всичко бъде колкото е възможно по-просто. По този начин ще достигнете до детската си същност. И когато откриете детето в себе си, отгледайте го, нахранете го и се грижете за него. Само по себе си това действие ще ви осигури всичките сигурност и спокойствие, от които някога ще се нуждаете. Няма да можете да се сдобрите с живота си, ако не преоткриете детето в себе си и ако не се научите да го поддържате щастливо. Отидете в магазин за играчки и си купете няколко игри, играйте под дъжда, търкаляйте се в кълта или заврете лицето си в сметанов пай. Веднъж бях в един префърцунен ресторант в Сан-Франциско с бившата ми съпруга, малкото ми момченце, няколко хлапета и група приятели и роднини. Това беше много скъп ресторант с извънредно много сериозни и важни хора, които вечеряха скучно и еднообразно, говорейки си шепнешком. В края на вечерята поръчах цял куп сладък пай с целувки. Нямаше го в менюто, така че главният готвач трябваше да ги приготви специално за нас. Келнерът церемониално донесе пайовете и сервира по един от тях пред всеки един от нас, ние бяхме 10 души на масата. Изчакахме 1-2 секунди, като гледахме радостно пайовете. После след като преброихме до 3, всеки един от нас на масата взе своя пай и го захвърли в лицето на съседа му отляво. Всички ние дадохме и всички ние получихме. Децата се разкрещяха и се запревиваха от смях. Изпаднахме в истерия. Не можехме да се сдържаме. Келнерът беше шокиран, навсякъде имаше лепкави целувки. Някои от другите клиенти се пукаха от смях, а други бяха напълно ужасени и навярно никога повече не са посещавали ресторанта. Очите ни леко смъдяха от захарта в целувките, но пък как се забавлявахме. Ако никога не сте правили нещо подобно, опитайте. Да бъдете безгрижни е ангелско усещане, а да бъдете ангелски означава да сте необятни, безбрежни и неизчерпаеми. По-лесно е да сте безкрайни, отколкото да сте верни на тайфа скучни възрастни, които се тързаят за инвестициите си, перчат се и работят усилено, за да дават пари за неща, които не ги правят щастливи. Ако страдате от отрицателни емоции или болка, приемете ги и се справете с тях сами. Не ги прехвърляйте върху другите. Трябва да сте отговорни и да владеете собствената си болка. Разбира се, че можете да говорите за нея с терапевт или да споделяте проблемите си с приятел, но в края на краищата болката си е ваша. Тя е нещо лично ваше. Нямате право да я прехвърляте на други, като излъчвате гняв и безпокойство, разваляйки енергията им, като им сервирате вашите проблеми. Това носи лоша карма, също като манипулирането, отмъщаването и злобеенето. Като част от освобождаването ви от страха, не си правете труда да се блъскате и съревновавате с другите, ако те искат да са голяма работа, оставете ги. Ако се нуждаят да се доказват колко са умни, оставете ги. Действайте просто и само слушайте. Това е добра школа. Ако им трябва да са първи, отстъпете на страна, оставете ги да минат.
Слънцето ще изгрее точно по същото време за всеки в квартала, независимо от това дали бърза напред или върви полекичка, но в хармония с себе си. Именно убеждението, че трябва да се съревновавате, създава оскъдицата и страха от бедност. Щом повдигнете енергията си, не е нужно да се съревновавате. А щом като не е нужно да се съревновавате, повече не се боите. И когато не се боите, енергията ви се усилва и резонира по-добре, около вас се появяват все повече хора и можете да им изпращате все повече сметки. Тези закони за парите са толкова прости. Законът, задаването и получаването, идея, хората се объркват, когато става въпрос за даване и получаване, понеже се чудят колко трябва да дадат, за да получат. Понякога се чудят дали получават това, което им се полага. А идеята е проста от гледна точка на емоцията, а не на парите или вещите. Начинът да се подсигурите винаги да имате достатъчно е като забравите за парите и вместо тях се съсредоточите върху емоционалното си отдаване, което означава да подкрепяте хората, да им отдавате енергия и да сте им на разположение. Хората са уплашени и несигурни и се нуждаят от емоционална подкрепа. Нищо не ви струва да им я дадете. За да направите това, трябва да оставите на страна проблемите и тревогите си, трябва да подчините своето его, да се поставите под хората на психологическо ниво и да ги изтласкате нагоре. Упражнявайте се да слушате, да разбирате, да чувате какво наистина ви казват, вместо да се правите, че ги слушате, докато си мислите за нещо друго. Когато говорят, гледайте ги в очите, повтаряйте думите, които са използвали, за да знаят, че сте ги чули и разбрали. Когато са отрицателно настроени, кажете им няколко утешителни думи. Признайте, че емоциите им са болезнени за тях. Кажете например, виж ти, разбирам те, това сигурно е много тежко. Какво голямо разочарование за вас, че се е случило еди какво си. Не приемайте тяхната емоция, просто бъдете там заради тях, докато я споделят и я изказват. Не се опитвайте да оправите нещата. Хората обикновено не се нуждаят от това, те просто чувстват необходимост от силен и мил човек, който да ги слуша и да е съпричастен. Всичко, което е нужно, са няколко хайде, няма страшно. Покажете интерес към живота, човечеството и хората. При срещи с хора им задавайте въпроси, къде сте родени? Какво работите? Семейни ли сте? Къде живеете? Бъдете там заради тях и се вслушвайте в отговорите. Да се съсредоточавате върху хората означава да ги обичате, така че съгласявайте се да се концентрирате. Това е емоционално отдаване. То помага на хората да се чувстват по-сигурни. Освен това никога не осъждайте тях или усилията им. В най-добрия случай може да им предложите внимателно друг начин на поведение, по-силен и с по-голяма вероятност за успех, отколкото пътя, по който са поели. Никога не бъдете надменни и троснати към хората. Никога не казвайте неща, които биха ги наранили или изплашили. Винаги се опитвайте да ги държите в безопасност. Направете тези закони за даването част от установените ви житейски принципи. Може и да има издънки, както става с всички нас, може да се ядосвате и да губите, но продължавайте да опитвате. Понеже накрая трябва да се влюбите в живота и в самите себе си, а влюбването в човечеството е един от начините да се научите да обичате себе си. Това е първото препятствие, което трябва да преодолеете в играта на даването. Това е начин да усвояваме даването и така да се развиваме духовно, да развиваме чар. Така ставате духовно по-красиви. Хората откликват на това. Те ще ви открият. Емоционалната поддръжка и защита представлява любезен и добронамерен акт. В един свят на безскрупулност и жестокост истинско щастие е да срещнеш някой, който е любезен и великодушен към теб. След като се оправите с емоционалното даване, останалото следва естествено. Давате толкова пари и подаръци, колкото можете да си позволите. Няма нужда да харчите много. Понякога един малък подарък, който е добре подбран специално за получателя, е по-ценен, отколкото нещо, което струва много. Преди много години, когато се занимавах с търговия на джинси, имаше едно момче, което редовно идваше в склада. Имаше фирма, известна като Добрата фея. Когато ни посещаваше, винаги пристигаше с малък подарък. Често това бяха просто няколко топли кифлички с шоколад или студени напитки, нещо от сорта. Всеки го харесваше и му правехме всякакви специални оферти за джинсите, които купуваше.
Той си е върнал от нас хилядократно парите за кифличките поради отстъпките за джинсите, понеже мислеше за нас и отделяше време да се отбие в фурната, преди да дойде да прави бизнес. Добре беше разбрал какво означава да даваш и получаваш. Той беше много скромен човек, направи милиони от бизнеса с джинсите и от недвижимо имущество. Желая му успех. И така, трикът за даването и получаването е да не си егоцентричен и да не се държиш като бъзлю и скрънца. Помнете, няма недостиг, парите са енергия, вие сте енергия и има много и от двете. Следователно, давайте емоционално на другите и се отворете към тях, бъдете любезни и емоционално щедри, никога не отнемайте на хората позитивността или мечтите им. Подпомагайте ги винаги, никога не ги осъждайте, дори и да намирате идеите им малко глупави. Подкрепяйте ги безусловно с думи и емоционално. Ако наистина не можете да си наложите да ги подкрепяте безусловно, то, както казах, поне бъдете неутрални. Сега за получаването. Свикнете с идеята, че парите на всички са и ваши пари. Правете неща, които ви позволяват наистина да разберете, че светът е ваш. Отидете в градската художествена галерия, разгледайте великите произведения и съхранете образите на тези картини в сърцето си. Те са ваши. Отидете в бижутерийния магазин и също така умствено поставете онези изящни неща в себе си. Нищо повече, само протегнете мислено ръка към огърлицата, вземете я и я сложете в себе си. Сега тя е ваша, а не недостижима зад витрината, в която сте се вторачили от улицата. Погледнете към изящните неща в живота и мислено ги притежавайте, нека да ви принадлежат. Сега нека започнем да утвърждаваме истинността на тези идеи. Отидете и вземете $1000 от банката и се опитайте никога повече да не ходите с по-малко от, да кажем, $500 в себе си, дори това да са последните ви пари. Ако точно сега не можете да се справите с постоянен поток от 500, определете си по-малка сума, но където и да отивате носете си пари в брой. Естествено, ако можете да се справите с по-голяма сума, носете няколко хилядарки. Не се притеснявайте, че може да ги загубите, и не се поддавайте на онези отрицателни настроения, че ще бъдете ограбени. Вие сте в потока и сте в равновесие, вие сте отговорни за парите си, никой няма да ги вземе от вас, даже хората ще се редят на опашка да ви дават още. Свиквайте да имате пари в джоба си със съзнанието, че сте богати и че още пари идват към вас, и със съзнанието, че сте отговорен човек, който няма да ги профука безотговорно до стотинка за 10 минути, ако не може да си позволи това. Носете истински пари, а не пластмасови. Кредитните карти носят някои отрицателни вибрации и често са символ на оскъдица, а не на изобилие. Те са механизъм, който действа съблазнително на егото и по такъв начин контролира хората. Като използват кредитни карти хората харчат повече, а това ги хвърля в притеснения и страхове, тъй като сметките пътуват към тях. Не използвайте кредитни карти, освен ако се налага да докажете, че заслужавате доверие, като във фирмите за наемане на коли. През останалото време използвайте пари в брой. Те са солидни и истински, и ви помагат да се чувствате богати. Присъствието им в джоба ви е потвърждение на това, че имате пари и че сте отворени и готови да получите дори повече. Вярвайте във вашето богатство. Когато дойдат сметките, плащайте ги на същия ден. Ако все още нямате пари, понеже, например, чакате деня за заплата, все пак напишете чека днес и му сложете по-късна дата или оставете датата празна. Поставете чековете, които дължите, на бюрото си, прилежно сложени в пликове, очакващи реда си да бъдат изпратени. Не позволявайте на сметките да ограбят оптимизма на вашия дух. Бъдете готови да платите в брой за всичко в момента и на място. Все пак, искате да получавате точно сега, нали? Така че не противоречете на това, като задържате пари, които дължите на другите. Откъснете чека и знайте, че Вселената ще се погрижи. Накратко, ако сте затънали до гуша в дългове и не можете да се вземете в ръце, обявете банкрут. Избавете се от всички стари парични утежняващи обстоятелства и кажете на кредиторите си и на света, че съжалявате за това, че не сте се справили с живота и за това, че сте лишили хората от полагащите им се плащания. След това никога не взимайте повече заеми. Отидох в Америка като нелегален имигрант с много малко пари в брой. Не ми отне много време, за да натрупам доста дългове. Тази задълженост и бремето на емоцията, което ми причини, много забавиха темпа на работата ми. Един ден реших да
продам всичко и да изплатя значителна сума от дълга си, дори и да не ми останат никакви средства на разположение. Реших да плащам в брой всички нови сметки в деня на тяхното получаване или, тъй като пътувах много, в рамките на няколко дни след връщането ми. След това се споразумях с хората, на които дължах пари, и те се съгласиха на месечни плащания. Най-големият ми кредитор беше един мил човек на име Боб. Дължах му 55 000 долара и му изпратих 55 чека по 1000 долара. Всеки месец парите му вървяха и накрая не дължах на Боб нито цент, той си ги получи всичките обратно. Заклех се, че повече няма да живея в емоционална оскъдица и че дори да нямам достатъчно пари да си платя старите дългове, готов съм да реформирам и да улесня живота си, като не правя нови дългове. В допълнение към това, споразумях се с себе си да работя особено упорито, за да уредя старите си дългове. Това преобрази финансовото ми положение. За да оправя всичко ми бяха нужни няколко години, тъй като отначало дължах почти 400 000 долара. Но за 5 години уредих всичките си сметки, включително и 100 000 долара, които платих на бившата си съпруга, и освен че изплатих дълговете си, спечелих и спестих няколко милиона долара. Декларирайте, че сте достатъчно богати и достатъчно дисциплинирани, за да плащате само кеш и то редовно. Целият ви мироглед скоро ще се промени. Преминавате от състояние на отчайваща нужда да спечелите време, за да платите сметките си, към състояние на безоблачно съществуване в съгласие с парите ви. Тази промяна в съзнанието ви внезапно отеква и в цялата вселена, и тя застава на ваша страна, тъй като сега сте силни. Тази солидност привлича към вас все повече и повече пари. Разбира се, първо трябва да преодолеете съпротивата си към даване. Странно как работи това. Предполагам, че вашата неустрашимост и самодисциплина извършват промяната. Трябва също да ви напомня, че като част от декларацията ви, че сте отворени и достойни да получавате, трябва да свикнете да приемате това, което ви предлагат в живота. Третирам тази тема доста често в другите си книги, така че тук няма да се спирам на нея, но позволете ми да ви напомня за това правило. Първо, каквито и подаръци да ви предложат, независимо от това колко безполезни или отблъскващи може да са те, вземете ги. Никога не отказвайте да получавате. В най-лошия случай винаги можете да дадете тази отвратителна ваза на някой, когато не харесвате. Второ, никога не отказвайте пари откъдето и да е. Ако приятели предложат да платят вечерята, дайте им тази възможност. Бъдете мили и любезни, благодарете им и кажете на Вселената, благодаря ти, че плати вечерята ми. Ако някой иска да ви плати за нещо маловажно и незначително, приемете. Никога не минавайте покрай пари на улицата, без да ги вземете, дори ако това е само една дребна монета. Смирете се и се наведете за тях. Няма значение какво си мислят другите. Не бива да излъчвате посланието, че сте твърде горди или твърде комплексирани, за да получавате даром пари. Светът не познава разликата между монета от 10 цента и 1 милион. Ако откажете монетата, светът си мисли, че не искате пари и вие проваляте шансовете си. Приемайте всичко, което ви се предлага, дори мръсните монети в калта. Нека ви стане правило никога да не отказвате нещо, което идва при вас даром. Метафизика. Метафизиката на даването е безмълвна и е съсредоточена около проекцията на финото ви етерно тяло. Когато изразявате надежда и бодрост, когато се изразявате външно и излъчвате енергия, етерното ви тяло е като слънцето. Спомнете си, споменах, че негативната енергия кара ефирното ви тяло да се свива и да намалява. Колкото повече свикнете да проектирате етерното си тяло навън, толкова по-надалече се разпростира етерното ви въздействие. Това е вътрешно простиране и въздействие. Така че давайте тихо мълком. Когато минавате покрай хората на улицата, протегнете мислено ръка, докоснете сърцето им и тихо мълком проектирайте мислено любов или проявете възхищение към тях, дори и да не ги познавате. Поддържайте ги, вярвайте в тях, излъчвайте доброта, надежда и позитивност. Ако видите, че са разстроени, проектирайте мислено думата ведрина или покой. Ако видите, че са ядосани, проектирайте спокойствие. Не ги съдете, знайте, че имат някакъв неразрешен вътрешен проблем, вероятно от доста дълго време. Обичайте ги, дори ако изглеждат малко неприятни. Нека да ви стане правило никога да не отминавате човек на улицата, без да излъчите някакво безмълвно доброжелателство.
Ако излизате от Токийското метро в часовете пик и там има 60 000 човека, не си играйте да ги обхванете всичките. Изберете малко тук и там и оставете нещата така, в противен случай ще се сринете енергийно. Но, за да се излекуват в крайна сметка всички хора на планетата, продължавайте мълчаливо да излъчвате и тихичко докосвате хората, по край които минава. Те, без те да знаят, също както ангелите ни докосват в съня ни, без да знаем за присъствието им. Това е метафизичното обяснение на даването. Оставете получаването да дойде от вътрешните светове. Защото предавайки безмълвно положителна енергия от себе си на външния триизмерен свят, вие автоматически привличате още енергия от някъде другаде във вътрешните светове. Тя идва при вас докато излъчвате, а също така и през нощта докато спите. Постъпващата енергия е чиста духовна светлина и затова ще се чувствате по-енергични, силни и издръжливи. Понякога идващата при вас светлина съдържа информация. Изведнъж осъзнавате, че трябва да купите алумини за 100 000 долара, следвате интуицията си и ги купувате. Евентуално и други решават, че алуминият е добра стока, и цените се покачват. А вие сте получили вътрешно тази полезна информация преди седмици, вече сте продали с печалба и сега сте на плажа, излъчвайки думата релаксиране към минаващите покрай вас летовници, като ги лекувате малко по малко, един по един. В един свят, където почти всеки излъчва несигурност, някои си изкарват хляба, като излъчват страх. Правителствата разполагат с цели министерства, чиято работа е да поддържат страха. Истинско малко вълшебство е човек да знае как да насочва енергията си положително и да излъчва сигурност. Това ви прави различни, неизказано различни. Обещавам ви, че с времето тази енергия постепенно ще се развива все повече. Действие. Едно от най-добрите действия, свързани с даването и получаването, е воденето на дневник на благодарността. Научавам, че Опра Уинфрине отдавна се е присъединила към тази идея и говори за нея по телевизията. Вижте също книгата Благодарност. Начин на живот от Луис Хей и приятели, Хей Хаус, 1997. Не съм гледал шоуто на Опра, но ето я техниката, в случай, че не я знаете. Водете дневник за всички неща, за които сте благодарни. Всеки ден пишете в него, действа възпитателно Опра предлага по 5 неща всеки ден. Това е начин да привличате изобилие. Чрез акта на благодарене вие потвърждавате изобилието си. Фактът, че всеки ден отделяте, да кажем, по 5 минути, за да пишете в дневника си, означава, че забелязвате благословиите си и така ги правите по-истински. Умът ви излъчва повече задоволство и по-малко оскъдица и по такъв начин ви се случват все повече добри неща. Ало, 9 ало, законът за честта, почтеността и изобилието. Идея, да се говори за чест е сложно. Не е нужно много, за да се покажеш като праведен пратимус максимус, извънредно надут и глупав. Е, започвам. Ще дам най-доброто от себе си и ще бъда кратък. Когато се отделяте от тялото си и поглеждате назад към земния живот, нищо не е изчезнало. Бил съм в тези светове в състояние на транс, извън телесното преживяване и тунела близо до смъртта, и това, което ви казвам, е вярно, въпреки че всеки човек преживява филма на живота си до известна степен различно. Няма да искате да гледате нещо, което е ужасно и отвратително. Ако животът ви е бил пълен с машинации, причинявайки ужаси, мръсоти, кражби и пехре, моментът на духовния ви преглед ще се окаже извънредно болезнено преживяване, освен ако, разбира се, не промените нещата сега. Вие можете метафизично и духовно да пренапишете историята си, като се поучите от грешките си, като разберете, че Божията сила е пълна с състрадание и осъзнаете, че всеки от нас пада в тъмното поради слабостите си и страховете си. Освен това хората, които са били повлияни от излъчена от вас тъмнина, метафизично сами са отговорни за това. Те трябва да са излъчили или да са подхранвали своя собствена отрицателна енергия, за да се появите вие, или най-малкото трябва да са имали възможности за избор, а не са се възползвали от тях. Естествено, при случай на малтретирани деца, те нямат свобода на избор, понеже са родени в негативна среда. Ако тъмнината е била част от вашия живот, можете да направите духовен преглед и да се излекувате, докато сте живи. Първо, трябва да обмислете тъмната си страна и да се съгласите да я пуснете навън, тъй като тя обикновено се потиска дълбоко в нас. После, когато сте готови, отидете сами за 2-3 дни на някое отдалечено и тихо място.
Останете в мълчание, постете, медитирайте и се молете. Позволете да ви обземе влиянието от действията ви, след като се вгледате в тях. Единственото, което трябва да направите, е да ги признаете. Което означава, че трябва да разберете в какво е била вашата отговорност. Да признаете означава и да приемате, че сте причинили страдание на другите, и да разберете как са се почувствали, като са се оплашили или натъжили заради действията ви. Може би сте ги унищожили, понеже са загубили надежда, или може би са умрели не за това, че буквално сте ги убили, а понеже сте ги стресирали толкова много, че са починали от други болести. Използвайте 2-3 дневния си период на тишина и спокойствие, за да се вгледате в тъмната си страна, за да анализирате и осъзнаете омразата и враждебността си. Съгласете се да предприемете действия за разкаяние, за да изкупите вината си. Разкаянието и изкуплението звучат сериозно и библейски. Човек си представя как кълба огън падат от небето, докато Содом и Гомор горят в далечината. Това не е точно така, понеже вселенското състрадание ще влезе в действие, ако го правите правилно. Разкаянието е да съжалявате за глупавите си постъпки и да ги признавате, а изкуплението е да направите нещо по въпроса. Всички имаме тъмна страна вътре в нас, така че не е нужно да се чувствате особено виновни. Все пак не можете да стигнете до светлината, без да минете през тъмнината. Представата, че можете напълно да я избегнете само чрез положителна нагласа, е метафизична наивност. Сигурно можете за малко да я избегнете, създавайки светлина и енергия, но накрая, тя винаги е там и някой ден ще ви се наложи да се заемете с нея. Рудолф Штайнер е нарече пазител на прага. Винаги съм си представял пазителя като едно чудовище на пътя ви, което познава всичките ви недостатъци и може да си играе с тях, то би ви изяло, ако сте нямали смелостта да застанете лице в лице с него. Дори най-светите хора имат тъмна страна. Ако кажат, че нямат, то те са светци с много глупости и отричане, а това само по себе си може да бъде тъмно. Дори Исус е прекарал 40 дни в пустинята, анализирайки сенчестата си страна, бидейки изкушаваните. С увеличаването на вашата енергия и с превръщането ви в светлина трябва да стигнете до честта и почтеността, тъй като разширяването на светлината във вас привлича тъмните сили, които се навъртат в търсене на недостатъци, в търсене на начини да използват за техни лични интереси силата, която създавате. В този момент хората обикновено вярват, че нямат тъмна страна или че вече са я овладели, но често работата не стои така. Повечето просто са потиснали тъмната си страна дълбоко в себе си, така че тя не е очебийна. Едновременно с този процес, ще искате да сте 100% коректни при бъдещите си отношения с хората. Така че всичките ви бъдещи финансови сделки също трябва да са почтени. Трябва да сте напълно справедливи, честни и 100% коректни с хората. После, трябва да уважавате чувствата си. Това означава да живеете в истината, да изразявате истината, а не да сте прикрити. Като деца ни учат да използваме тайни начини, за да получаваме това, което искаме, така че не смятаме това за нечестно. Но не е така. Има много нечестни неща в нашия свят и нашите водачи насърчават непочтеността, като дават лоши примери, лъжат, корумпират се и използват ловки измами, за да задържат властта. Хората вярват, че да си нечестен, потаен, подъл и манипулиращ е нещо нормално. Но не е, това е много тъмно. Тъмно е също да се борите за власт. Тази власт може да идва от физическата ви сила или това би могло да бъде финансова, политическа или военна власт. Понякога ставаме експерти в упражняване на сексуално и емоционално влияние, измъчвайки другите с контрола си върху тях. Почти всичката власт представлява злоупотреба. Така сме научени. Трябва да станем силни вътрешно и външно, без да злоупотребяваме с властта, която имаме. Много е трудно това да се разбере правилно и повечето от нас грешат. Някои страстно желаят властта. Те започват с емоционално или физическо запленяване на другите, маневрирайки с тях. Лоша карма. Научени сме също да лъжим, да преувеличаваме и да прикриваме фактите. Ние лъжим като премълчаваме, показваме се такива, каквито всъщност не сме. За ученика по пътя всичко това са капани, с които трябва да се справим, защото като лъжим, лъжим себе си. Същото е, когато си служите с измама. Като манипулираме, изграждате затвор за себе си, а също така и за жертвите си. Накрая, всичко, което правите, го правите на себе си.
Битието е едно цяло, така че всички наши действия рефлектират върху нас самите. Метафизика. Метафизиката на честта е проста. Не можете да се скриете от истината. Така че трябва да се примирите, да погледнете истината и да поправите това, което не е достатъчно добро. Всеки от нас си има страхове, ненавист и противоречия. Всеки е постъпвал нечестно, емоционално, финансово или сексуално. Всички ние си имаме своите прегрешения. Пренаписвате историята си, като се вглеждате в тези неща. Може би това ще ви накара да страдате, да минете през една тъмна нощ на душата, но това състояние ще отмине, като си дадете опрощение. Малко по малко силата на без. Крайността вътре във вас ви облива с нова светлина и вие се превръщате в едно цяло. По този начин завършвате акта на разкаяние. Действие. Изкуплението е да правиш добро. Така че връщате се обратно и, ако можете, плащате дължимото на хората, които сте измамили, извинявате се на тези, които сте наранили, или изкупвате вината си с благотворителни деяния и добри дела. Може би не можете да се отплатите на онези, на които дължите, така че направете дарение за някаква кауза, която може да им бъде от полза. Изкуплението означава да поемете пълна отговорност за това, което сте извършили, без много обяснения и извинения, и да осъзнаете, че сте наранили хора, защото така сте били научени като дете, или може би сте позволили на своите страхове и недостатъци да ви отклонят от правия път. След това се заклевате, че ще се отнасяте с любов и доброта към другите през останалата част от живота си. Спазвате последователно до край тази клетва за известен период, компенсирайки болката, която сте причинили. Не мисля, че стига само да съжалявате и да казвате, че съжалявате. Понякога трябва още и да направите нещо конкретно. Може да спечелите всичките пари в света, може да си купите всички възможни преживявания и да живеете богато, но живот без чест и почтеност няма никаква стойност. Затова, ако още не сте го сторили, включете честта, като част от утвърждаването на изобилието и създаването на нова енергия в живота ви. Изживейте живота си безукорно на всеки фронт, финансов, емоционален и сексуален. И ако упражнявате власт, бъдете великодушни и много доброжелателни. Ауауауау 10 ауау, законът за любовта, състраданието и парите. Идея. Повечето хора не могат да разберат как парите, любовта и състраданието са свързани. Идеята, че парите могат да бъдат символ на любовта, изглежда странна, програмирани сме да вярваме обратното. Ето как те са свързани, това ще ви помогне да видите всичко в различна светлина. Съществува психологическа война между себе омразата и себелюбието вътре в нас, хората. Тя е част от друга битка, която съществува, енергийната война между живеене и умиране, между зареждане и изтощаване. Двете теми са обвити с богатство и любов, и могат много драматично да повлияят на способността ви да печелите пари и да привличате изобилие към себе си. Ето я идеята, вие започвате преди раждането си като безкраен дух в духовно измерение. Духовният спомен за това, което сте, е вечен, и по такъв начин вие сте съществували в една или друга форма от началото на света. Изведнъж духовната енергия, което сте истинските вие, се озовава вътре в едно малко тяло, хванато в капан за цял живот и събиращо нови преживявания. Актът на слизане в тяло означава напускане на великолепното царство на духовната светлина и навлизане в твърдо състояние и ограничения. Физически ограничения и емоционални трудности, може би ограничения, свързани с разстроено семейство, бедност, недъгавост или каквото и да е. Да приемете такъв житейски урок е свещен акт на смирение и проява на любов, тъй като ограничаването стимулира уплътняването на енергията. То кара духовната енергия да премине от мъгляво неопределено състояние в тяло от материални частици и да се заеме с психологическите спънки, които ще й помогнат да научи какво значи да сте човешко същество. Тези спънки не са истински за духовната ви същност. Те са заети от другите, които са живели преди това, те са част от световната умствена накласа по времето на раждането ви и така се налагат върху духа ви. Те всъщност не са част от него. Вътрешната духовна безкрайност не може да бъде опозорена, дисфункционална, болнава, наранена или ощетена, понеже тя е искрица от Христовото съзнание. Хората често се чудят защо Господ, който е целият любов и състрадание, може да позволява да има болка и страдание. Но лесно е да се разбере, че духът, този, който сте в действителност, не причинява каквато и да е болка и страдание.
Той винаги остава в състояние на милосърдие, състояние на съвършена позитивност, дори и да насъбира болезнени спомени, които преживява егото. Докато едно дете стане зрял човек, той поела отрицателните вълни на своята култура и на световния ум, колективния ум, ако ви харесва. Тогава работата ви е да намерите своя път, да излезете от това състояние и да се върнете към истинското си аз, онази искрица Христово съзнание вътре във вас. Това е семинарът, да превърнете негативното в състрадание и любов. С други думи, работата ви е да пресъздадете духовната си същност тук, в нашия триизмерен свят от бавни частици. Започваме с срама. В ранното ни детство ние се срамуваме, когато хората ни крещят, ядосват ни се, мъмрят ни, че не използваме правилно гърнето и т.н. По-късно се срамуваме интелектуално, че сме глупави, или че действията и решенията ни не стават. След това може би се включва сексуалният срам, ако открием, че не доставяме удоволствие на другите като сексуален партньор или пък доставяме особено силно удоволствие и другите ни използват. Понякога в детството ни сме подложени на сексуален тормоз. Всичко това е много мъчният материал от този малък семинар, наречен живот. Психологическият срам нахълтва, когато имаме работа с трудностите и напрежението през юношеските ни години. Трябва да изглеждате по определен начин, за да сте готини. И ако не следвате масата, отлъчени сте от обществото. От срам ставаме конформисти, даже ако конформизмът ни се състои в хулиганство и наркотици. Конформизъм съществува в бунтарството и в контракултурата, също както и в традиционното поведение. Сега причиняваме доста хаос и болка, и вероятно се мразим. Искаме да сме нещо друго. Понякога в мечтите ни си спомняме, че сме вечни духове, но това е един далечен спомен. Точно сега сме човешки същества, несигурни и мразещи себе си, и в различна степен страдащи и тързаещи се. На всичкото отгоре има и друг спорен въпрос, за живота и смъртта висока и ниска енергия. Трябва да се преборим с тези страхове и ограничения и да се върнем към духовната си същност. Тя живее в измерението на любовта. Така че трябва да дойдем до любовта. Първо, това е любовта към себе си, не нарцистичната себична любов, а по-скоро физическо, емоционално, психологическо и духовно уважение към себе си. Можем ли да се обичаме въпреки всичко, което са ни казвали, всички лични поражения, които сме изстрадали? Въпреки формата на нашето лице, липсата на способности или каквото и да е там, това е пътят. В началото обикновено отговорът е не. Връхлита ни омраза към себе си. Притъпяваме болката чрез наркотици, секс и илюзии за власт. Или прекалено много работим и употребяваме алкохол, за да я унищожим цялата, поддавайки се на пристрастеностите си. Имаме чувството, че ако нещата са различни, ако имаме повече пари, ако условията се променят или ако еди кой си действа по определен начин, то бихме били щастливи, хората биха ни обичали и нещата биха били просто чудесни. Това е историята на живота на повечето хора. Себеомразата пречи на всичко, в това число и на способността им да печелят пари, понеже накрая губят волята си за борба. Придобиването на пари е свързано с едно тънко равновесие. Обикновено то включва действия, а тези действия ви отвеждат все по-далеч от истинското ви аз. Те горят енергия и ви правят по-несигурни, а не по-сигурни. Сигурността, която търсите, е вътре във вас. Тя идва от това да видите собствената си красота и да преминете през лечението, за което говорихме в последния раздел. Тя е акт на любов към себе си, приемане, непредубеденост и снисхождение към себе си. Тя е в това да се събудите и да си спомните, че не сте оня тинейджър с пъпчиво лице, на когото се подиграват и когото отбягват, а сте му, гъщ и вечен дух, обзет от Христово съзнание, и сте тук, за да изпълнявате мисия и да учите уроци, дух с безпределна честност и почтеност, който има връзка с цялото познание, което съществува. Никой не е съвършен. Не се опитваме да се съревноваваме в състезание по съвършенство. Може да обичате себе си и да сте несъвършени, тъй както Бог ни обича безусловно. Наистина харесвам образа на водния плъх, този мръсен малък плъх, който сумти край бреговете на калните реки. Той не е кой знае какво, просто един малък плъх, който си седи там на един дънер край реката и е това, което е. Не се извинява за това, че е воден плъх, а просто седи в една божественост и духовност, духовната същина на водния плъх. Вие сте това, което сте.
Може да сте Адонис в процес на създаване или да имате невероятната енергия на богиня, или просто да сте малък воден плъх, който сутрин застава пред огледалото в банята и казва: «Аз съм воден плъх и това е добре. Не трябва да убеждавам хората или да им се харесвам. Не трябва да работя, за да спечеля обичта им. Не трябва да плащам, за да ме обичат, понеже аз сам обичам себе си. Аз съм това, което съм. Ще изляза навън днес, ще вярвам в себе си, ще бъда почтен. Ще се концентрирам върху хората и ще се държа с тях честно и справедливо. Ще се отнасям към себе си честно, защото възпитавайки себе си, енергията ми расте и ще стана уверен и сигурен. Знам, че парите текат към сигурността и далеч от несигурността. И така, като съм по-сигурен, аз ще просперирам». Вашата неувереност отблъсква хората. За да харчат пари, хората трябва да жертват част от сигурността си. Когато ви прехвърлят пари, те трябва да чувстват солидност. Трябва да чувстват, че получават нещо, което ги прави нещо повече, понеже сега те плащат и остават с по-малко. Ако сте солидни, въздържани и сигурни, това ще им помогне да се почувстват солидни, така че ще ви дават парите си по-охотно. Ето защо омразата към себе си унищожава способностите ви да печелите пари, както казах, отчасти поради това, че ви е трудно да се включите и отчасти защото отключвате несигурност в другите, а това ги кара да се ослушват и да се стискат. Като излъчвате жизненост, любов, сила и окуражаващи думи, които подкрепят хората, вие изразявате състрадание към несигурността на хората. В този процес ставате по-силни и по-богати. Превръщате се в божествен парамедик, предлагащ на хората кислородна маска с жизнена сила, сервиращ в големи количества добрина и сила, така че те стават по-малко страхливи. Хората ще отговорят на тази жива сила и от вас зависи да решите какъв хонорар да си определите. Парите са символ на тази жизнена сила и начин тя да бъде оценена. Парите са в твърдена форма на любовта. Чрез трансфера на пари ние улесняваме любовта и общуването с другите хора. Това ни предоставя проста система да се грижим един за друг, да се обичаме и отглеждаме, и това е един начин да изразяваме щедрост и добрина към онези, на които не им върви толкова. Метафизика. Енергийната война е проста за разбиране. Ние генерираме енергия и я изгаряме. Съвременният живот и неговото психическо и химическо замърсяване ни застрашават ежедневно. Личността е постоянно леко разбалансирана, леко уплашена. Постоянно се лутаме между любовта и страха, затова търсим жизнена сила, която да ни подкрепя. Тъй като се тормозим и притесняваме, изгаряме повече етерна енергия и ставаме по-нервни. Въобразяваме си, че като натрупаме състояние, това ще ни помогне и се втурваме навън в търсене на късмета. Често използваме работата, за да избягаме от страховете си. Когато сме много заети, не трябва да се вглеждаме дълбоко в себе си. Но скоро животът ни доста се обърква и поддържането на курса ни струва доста жизненост и сила на егото. Енергията ни спада и ставаме жертви на собствената си омраза към себе си. Загубваме се в фалшивото си его, вместо да уповаваме на безкрайното истинско себе. Постепенно ставаме сковани и живуркаме в банално и самотно състояние. Страшничко е, затова търсим някой, за да се нахраним с енергията му и да се подкрепим. Но на другите не им харесва да смучим енергията им. Те реагират, като бягат толкова бързо, колкото могат да ги носят малките им пълнички крака. И така, като преработвате любовта си към самите себе си и като работите върху сигурността си, грижейки се за себе си, вие ставате по-неутрални и все по-малко действате като енергийни вампири. В крайна сметка се здобивате с излишна енергия за раздаване и това е начин да развиете състрадание и истинска загриженост за света, животните и хората в него. Кажете ми сега, че парите не са замесени. Разбира се, че са. Понеже като получавате и раздавате пари, вие се научавате на тънкото равновесие на проявлението, за което говорих в закон номер едно. Чрез работа, пари и търговия вие виждате енергийната размяна между активност и сигурност, и още една размяна между любов и страх. След това идва друг урок на парите, баланс между даване и получаване, и после финото равновесие между себе уважението, собствената ценност и уважението към другите. Как печелите пари, за да си купите опитностите, от които се нуждаете през живота си, и как управлявате богатството, което приижда, ще бъде до голяма степен част от окончателната духовна картина,
която представяте, когато вечното ви аз се връща в безкрайната си родина, носейки обратно спомена за това какви сте били през живота си. Парите, състраданието, енергията, сърцето, любовта, страхът, богатството, благородството, подлостта, всички те са действащи лица на същата велика духовна сцена. Номерът е да се равнявате с красивите, да се отдръпнете от грозотата и да приемате даровете на безкрайното си аз в процеса. Действие. Действието при парите и състраданието е да се чувствате удобно в житейските ситуации и във връзка с вашата банкова сметка. Трябва да сте добри към себе си, трябва да контролирате егото си и да приемате живота. В противен случай егото ще купне за неща и ще ви кара да отидете да работите за тях, да му купувате вещи, за да го накарате да се чувства по-добре. След като станете едно с себе си, ще започнете да си съчувствате. После, разбира се, ще започнете да си се отглеждате. Но няма да е нужно да ходите на пазар, за да отвлечете вниманието си от страховете си. Колкото повече се осъзнавате, толкова по-истински ставате. След това като се откажете от ненужните неща и отстраните ненужните задължения, ставате по-равновесени и улекнали, по-мълчаливи и не така маниачени. Дейностите ви стават по-малко, стресът ви намалява и се чувствате по-добре. И така напред и нагоре. Всеки ден правете нещо за себе си, нещо състрадателно и добро. Нямам предвид да си купите закуска, а да направите нещо за духовното и физическото си подхранване, масаж, постене, медитиране, упражнения, почивка, игра, от този род. В такива мигове на тишина и спокойствие ще видите голямото изобилие на живота и ще направите прехода от тревогите на егото към целостта на духа и ще разберете, че често не си струва да се тревожите за нещата, за които се тревожите. В тези спокойни моменти ще разберете кое наистина е ценно за вас и кое е просто пудрене и раздувки. След като станете истински, цялата ви енергия може да се насочи към превръщането ви в това, от което истински се нуждаете и което желаете да станете. Тази трансформация трябва да е част от историята на този ваш живот. Да печелите пари не е достатъчно, трябва да правите нещо смислено. Ще искате да събирате спомени в обстановка на изобилие, но ще искате също и да сте заобиколени от любов и приятелство. Ще искате да правите неща, които желаете да правите. Да, това е историята ви. Оставете на страна малките глупави претенции на вашето его, започнете още днес да действате, да призовавате и изпълвате с енергия великия план, тъй като той е ваш по право. Всичко, което трябва да направите е да се съгласите да излезете напред и да си вземете вашето. Затова приемете себе си и вярвайте в себе си. Погледнете света в очите и кажете, аз съм това, което съм, и между впрочем това ще струва 30 000 долара. Благодаря. За автора, Стюарт Уайлд, автор и лектор, е известна личност от движението за самопомощ и развитие на човешкия потенциал. Стилът му е хумористичен, полемизиращ, язвителен и трансформиращ. Написал е 14 книги, включително онези, които съставляват доста успешния квинтет на ТАО, считан за класика в жанра, силата, чудеса, номерът с парите е да ги имаш, афирмации, утвърждавания и оживление. Книгите на Стюарт са преведени на 12 езика.